Сега проблем с този Golf. Джама на това положение и шофьорската врата няма никакви токове. Никакви. Нито заключвания, нито прозорци, нито огледала, нито нищо. Вратата седи заключена, не се отключва, само се отваря отвътре. Сега бушоните ги проверихме един по един. Тия бушони тук са за... Сега мисля, че това беше за прозорци, това за централното, но всички бушони са здрави. Централното и стъклата са на различни бушони. Другите стъкла работят. Така че при такъв проблем с здрави бушони и две отделни системи на различни бушони, нито една да не работи, имаме някъде проблем с кабели. Това, което правим е да извадим този маншон. Сега ние го извадихме вече, но и вадим, тук сме на букса. Така, буксата е така штракната, дърпате надолу. И като прегледахме кабелите, намерихме една маса откачена. Виждаме я вътре, но е прекалено навътре и не можем да я извадим. Затова ще се наложи да махнем кората, цялата на вратата, да превържем кабела, да пуснем някакво удължение, за да може да излезе, защото е толкова накрая. Тук пробвахме да го дръпнем, не става. Така че трябва да свалим кората. След малко ще я сваля и ще ви кажа как точно се сваля. Сега поетапно. Тук имаше един болт. Отдолу има 3 по периферията. Сега, за да дръпнахме малко, видяхме, че нещо държи самата кора тук в средата. Тази конзола се вади нагоре с щипки. Полека тръгна от предния край. Ето щипките. Тук, тук. В задния край има една. Тук отсам също има една, две. Така. В случая нашата врата си е щупена. Тя работи са щупени, но вдигате нагоре полека, тези щипки трябва да отщипят. Когато откачат, тук имаме 2 по-големи болта. Когато ги махнем, вече кората ми се струва, че отлепя цялата. Тук мисля, че има още една щипка. И да, падат щипки, ще ги сложим. Охо, тук има и нещо лепено, много забавно. И леко нагоре. Сега ще откачим тези букси, да видим дали ще ни пречат. Ще пробваме да извадим кората без да откачаме нищо друго, да я пуснем надолу, за да можем да проследим кабела тук и да работим по него. Сега, ето изгледа, който се открива, когато махнем кората. Махаме този маншон, но като дърпаме и все едно самия сноп е закачен някъде тук вътре. Опитвам се от двете страни да бръкна, но не мога да разбера къде и реално не мога да го извадя. Затова, тук имахме леко прокъсан маншон, успяхме да извадим кабела, ето го. Сложихме по-дълго парче, слагаме спойка, за да не се развива както предния път. Ще го огънем насам, ще му сложим термошлавка, ще го изолираме хубаво и ще го привържем в другия край, където извадихме старото парче. Реално тук беше изваден, беше се изсул. Най-добре ще стане да извадим целия сноп насам, да го сменим както трябва и да няма тук нада, защото явно тук подлежи на огъвания и лесно се вади, но в случая като сложихме спойка стана много здраво, така че се надявам това нещо да изкара не знам живота на колата ли, но поне да го наближи. И така, общо взето, това е положението. Слагаме наобратно всичко и тук трябва всичко да тръгне. Сега, при положение, че няколко неща не работят, това ни навява на мисълта точно, че е кабела за маса. Тъй като ако беше някой плюс, примерно един да се извади или да се скъса, ще спре едно определено нещо, но другите ще работят. В случая, когато спрат всичките, ни насочва точно към масата, затова и ето я. И така, събираме всичко наобратно и всичко трябва да тръгне.